Здравейте на всички, вие сте с Супер Джери. В този клип аз ще ви покажа настройките на Fraps или по-точно моят туториал. Ето го и самия Fraps. Добре, почваме с първоначалната страница на Fraps. Тук има места за 5 отметки и този Fraps, който съм аз. Първата отметка Start Fraps Minimize, т.е. стартирайте Fraps минимизиран, т.е. така. Втората отметка Fraps Windows Always on Top. Това, честно казвам, аз не знам какво е, няма значение. Аз съм дал отметка. Предполагам... няма значение. Run Fraps when Windows starts. Това е когато, да кажем, вие си пускате компютъра и Fraps ви се включва автоматично. Монитор Aero Desktop, то това... Да, това е точно ето това, т.е. да можете да си снимате така декстопа, защото в принцип не може, защото може само игри, ама, т.е. може да е, ама след като си... Няма значение просто. Да, просто да снимаш декстопа си, ама не трябва да сменяш страниците и така нататък. Т.е. тези числата значат в пъсъто ти. Minimize the system tray only. Когато това значи, ако сложите отметка, когато цъкнете минус, не се минимизира тук, а се минимизира ето е тук. Добре, това FPS, да, това ще го пропусна. Добре, тук главното нещо, Video Capture Settings, тук с какъв лак ще е това, не мога точно и аз да обясня, честно казано. Ще ви обясня за тези отметки, дето аз съм си ги сложил. Record Windows 7 Sound и стерео. Т.е. това значи и да кажем играеш някоя игра и тя има звук и това се чува в клипа. А пък Record External Input, това е от самия ви микрофон, да можете да говорите и да се чувате. Only Capture while pushing space, т.е. като натиснете space и вие можете да се чувате, ама това не е задължително, слагате отметка. Също така и това мога да ви кажа какво е Split Movie every 4 GB, т.е. когато правите клип с Fraps, той става огромен, смисъл на памет. Да кажем, на 1-2 минути той придобива там гигабайти. И това може, ако сложите отметка, ви го разделя на части по 4 гигабайта, на всеки 4 гигабайта. И също така Change, т.е. тук къде ви се записват видеотата с Fraps. Можете да си го смените от Change, и да си изберете папка и така нататък. Аз не съм сменял, честно казвам, защото не снимам с Fraps. И как да пуснете да се снима клип. Цъкате F9 и почва да си дрънкате глупости и правите какво ще правите просто. И най-накрая скриншот по същия начин, къде ви се записват, от Change сменяте с F10. Вие можете да смените това да ви правите скриншотовете с F10, просто цъкате и сменяте. И тук формата на имейджа, т.е. BMP, JPG, PNG и такива глупости, следно да бъде разъм, аз точно не мога да ви го обясня. Просто да кажем, получава се просто различни снимки, едната е с по-хубаво качество и така нататък. И Screen Capture Settings, това не съм гледал, Include Frame, но това са пак някакви дрънканици. И това беше моят туториал за Fraps и какво ви е най-важно, по-точно как да си нагласите настройките на Fraps. Това беше от мене, благодаря, че ме гледахте, довиждане.